Така, пред нас красивия град Солун, едно от най-емблематичните му места. Така наречената бяла кула. Не можеш да дойдеш в Солун и да не видиш бялата кула. Тя била символ от дълги години на властта на самия град. От руско време е било използвана за затвор. Дори българи са лежали в нея каторжници. Едно от най-емблематичните места в града, може да не видиш бялата кула и естествено тръгващи от нея надолу крайбрежен булевард, който също е много красив с морето до него.